Има един си, който е много силен така, който си казва така да прочитам. Словото Божие казва така, Амос 5:6. Потърсете Господа и ще живеете. Това е много силен език. Потърсете Господа и ще живеете. Това е един призив, това е един апел към всички хора. Всеки един човек, който преминава през тази земя, е нормално да запита наистина. Това не е живота, който имам да живее. Това не е живота, който е сам. Само трябва да премина и накъде отиваме. Просто нормално човек да запита. Добре, ако не всичко свърши, къде ще оттам, какво ще стане? И всеки човек наистина малко много търси смисъл на живота, на човешкия живот. Ако и да не го изказва с думи, и до момента, в който човек остава сам със себе си и си мисли, добре, и какво ще има след това, когато ще свърши. Сега, в този свят, нормално е хората да се стараят наистина, да имат семейство, дом, деца, кола, пари. Това са хубави неща, ежедневни неща за света, но това не е всичко. Ти може да е всичко този свят, който може да спре света, ако нямаш Господа, беше извън. В Матея 16:26 Словото Божие казва така: какво ще се ползва, ако спреш богатство на цялата земя, а загубиш живота си? Какво ще дадеш земя на душата си? Ще си има неща, които са важни, неща, които са по-важни. Важно е наистина семейство, дом, деца. Това са важни неща за този свят. Обаче има нещо, което е по-важно. Важно е Бог да бъде на първо място в твоя живот. Ти, когато си говориш на твоите послатели, той каза така: не се спокойте, какво ще идите, какво ще пиете, какво ще облечете. Те неща, като търсят хората, които познават Бога. Но вие търсите първо Негово царство и Неговата правда и всичко останало Бог ще го прибави. И псалмите казва така, Псалм 37:25: млад бях, остарях, не видях праведния остен, нито потомство да проси хляб. Обаче сега важното е център, фокуса на нашия живот да не бъде този свят. Защото ще кажа защо. Когато човек иска само света и си само света, прави всичко възможно да има всичко, като че не търси духовната. Помните, имаше един човек, няма да казвам на година, който имаше една година голямо оръжение и си каза: сега ще се съборя старите хамбари, ще прави нови хамбари. Ще кажа: душо, успокой се, яш пи, без се снимаш от блага за много дни. И Бог каза: глупецова, тая нощ иска душата. Това е което според се, че ще бъде. Това е наистина става с всеки човек, който не мисли за небето, ами само за тази земя. Като че ли никога няма да и края му. Но въпросът е, това е част от живота. Така не, че начало има и край. И въпросът е, апостол Павел, така в Словото Божие, въобще Исус Христос в Словото Божие, ни дава наставление как да приемем живота си, така че да го осмислим. И те казват така: съпоставят света с това вечността. Где се събира съкровищата на земята, където молеци, ръце ги изяждат, където краси подплават кръдат, но събирайте съкровищата на небето, където ни молици, не ръце ги изяжда, където подкопава и краде. Защото където е съкровище, там ще бъде и сърцето ти. Значи, цял дома има хора, които са милиони и милиардери. Видим ги тази скоро случая за Стив Джоб. Това е един млад човек, милиардер, беше млад. И той каза така, вече бях казан пред прага на... Вече казахме, болестта ми е много сериозна и си отивам. И той каза така: аз казах, това ще е важно. Винаги може да беше някой да работи вместо тебе, да правиш пари. Може някой друг да отиде да направи нещо, да свърши някаква услуга. Но никой не може да казва: болестта ти да умре от тебе. Значи и да това е край. И той, който се направил, разбираш, че просто хвърлял си много сили, много енергии, които не може да вземеш в себе си. И той каза така: няма значение къде си в първа класа и втора класа. Когато се успела кажеш, долу се кажеш при спеси. Иска да кажа, че прекалено много голяма енергия хвърля човека за този свят, за да има все повече и повече в този свят и реално пренебрегва вечността. Това е хубаво човек да запита сега как да живее така по-скромно, да угодно пред Господа. Защото този, който е направил света, даден начин как да се живее, така че да има смисъл. Вижте, единствено от цялото творение излиза човека, Бог е приготвил вечен живот. На живот ти няма, живот ти да си отиват. Какво живот не да е? А за хората Бог е подготвил вечност. И тук ни казва фокуса, който трябва да бъде. Казва така: Йоан 12 глава: истина ви казвам, който обича живота си, ще го изгуби. И който мрази живота си на този свят, ще го запази за вечен живот. Който обича живота си на тази земя, ще го загубя. Така е, че колко да го обича живота си, колко да се живееш много хубаво, не свърша. Но който навази този свят, а тръгне към вечността, не се ще спечели именно горе така, вечността. И тази сме, че света, който живеем, ние го приемем с виждане. Обаче има друг свят, духовен свят, който се приема с вяра. И наистина от човек зависи как ще живее живота си. Дали ще се старае да има всичко този свят и се старае да придобие вечността с Господа.
Защото Словото Божие ни каже, да има двама господари, няма как и двамата ги прикърми, Бога и дявола. Така че Словото Божие, апостол Павел казва така, които не гледаме видимите неща, но невидими, защото видими са временни, а невидимите вечни. Видимите това, което виждаме в ежедневието си, а невидими вечността. И това се приема с вяра. Евреи и Яншин Словото Божие казва така, а без вяра не е възможно човек да обвинява Бога. Но всеки, който е при Бога, трябва да вярва, че е Бог и че Бог възнаграждава тия, които го търсят. Наградата им е на вечен живот. Ние си по човешка наистина да свършиш дадена работа, да получиш ответна награда. Но на тази земя Бог награда е това, че всеки се събуждаш. Жив и здрав си, имаш работа, имаш семейство, имаш много неща в този свят. Така че преминаваме в тази земя. Обаче важното е най-голямата награда е имаме вечен живот. Но винаги имам изкушение, това изкушение в този свят. Но света като цяло ни казва, че той е временен, той преминава. И този, който е план на света, ще отиде със света заедно в ада, за жалост. Йоан казва така, не любете света, нито който е на света, а ако люби някой света, в него няма любов към Отца. Защото всичко, което е в света, похота на плътта, пожелаят на очите, щастят на живота, не от Отца, но от света. Света преминава и похотите, и който върши Божията воля, пребъдва до века. Сега тук става дума не толкова за материалния свят, става за духа на този свят. Много пъти казвам, за завесата на този свят стои дявола. Той е княза на този свят. Изкушение, похоти, други неща, се отбърка похота на плътта, пожелаят на очите, това, което виждаме. Човек се нещо вижда, като реклама, казва, искам да го имам, почне да работи повече, намира пари, купува и после иска още нещо. И целият живот е така. Едно непрестанно искане. В Исайската притча казва така, както ада няма сита, така човечето няма сита. Зависи колко е важно нещо. Целта на света и на дявола е хората да бъдат едни с него. В ада. Това е истината. Когато Бог иска да спасява, дявол иска да погуба. В Йоан 10 иска така, къде се идва да открадне, закони да погубе. Но аз дойдох да имате живот и той е изобилен. Сега, може да човек да не търси много неща в този свят. Самия апостол Павел каза така, научих тайната, съм доволен и многото, ще имам чрез онзи, който ме подкрепява. Сега ще видим един пример в Словото Божие. Един младеж, който беше бащия си дом, види ме като малък мечтаеше да има повече от това, което баща му дава. И той иска да порасна, ще отида в днешна страна, за да знам как да живее, да взема парите с баща си, знам как да живее. И така направи. Лука 15 глава, Словото Божие каза на баща си, стати, дай ми дела си. Знаете, блудния син. Баща му даде, да. Баща му знаеше докъде ще докара. Въпреки това му даде дела, но като не казва в крайна неща, сам избираш къде искаш да бъдеш. И той тръгна. И когато видим тръгна, вярвате има някакъв надежда, някакви мечти. Сега вземат тези пари, това ще направят. Човек много мечти, обаче ресурси са определени, пари са някъде. Отивайки, започва компании, приятели, ще свърши. Свършиха парите, свършиха приятелите, накрая остана сам. И когато остана сам, вече започна да чуди какво да прави. Отиде да работи на гледани прасета. И силно там, че накрая завиш да на прасетата. Той каже, тези прасета имат кой да, аз съм богаташкия син, даже тук няма кой да ям. И тогава вече започна да прави разсветка на своя живот, къде иска да бъде. Тук да продължи при баща си. Вероятно се е срамувал своя баща да каже, татко, сега аз нямах парите си, аз ги изкарчих и съм достоен да река, твой син така каже, Словото Божие. Обаче видим, докато разсъждаваше, той продължава да бъде там, където е. Искам да кажа, че когато понякога човек усеща състоянието, което се намира, разсъждава, вижда всичко около себе си да е мрак, обаче не прави никаква стъпка. Трябва да прави човек стъпка към Бога, се върне. И когато каза така, ще се върна, ще при баща ми. И когато наистина се върна, баща му го пригърна, че баща му чакаше. Баща му знаеш, че парите са временни, те ще свършат. И всеки не може да го чакаше на пътя. Когато видял днес, ще зачекам на него го пригърна, каза така, този мой син бе мъртъв и оживя, за да ми се намери. И Словото Божие каза така, скоро донесете най-хубавите племена, вжите го, сложете пръстен на ръката му, обуща на узете му, докажете огъните ли и го заколете и нека идем и се веселим. Тук дава най-иллюстрация, Словото Божие каза, че цялото небе се радва, когато една грешност се кае. Цялото небе се радва, така че това е един случай, когато един човек живее далеч от Бога, преди да се връща през своя Създател. Това е целта на самия човек. И човек винаги стои между света и между Бога. Той света предлага време неща. Обаче ако човек да се запита,
изкушенията, всичките си неща, които той се ги предлага, да са временни и те не водят никъде. Няма алтернатива. И човек се пита какво да направи да им смисъл живота ми. Знаете, и пита са много хора в този свят. Какъв е смисъл на човешкия живот? И той казва, да съдиш семейство, да посъдиш здраво, да бъдеш добър човек, да правиш добри неща, всички хубави неща. Обаче това са неща, които са на първи поред добре, и какво от това? И да се заминаваш. Има нещо, което те поважда по-ценно. Словото Божие казва, че Бог иска хората да потърсят своя Създател. И това е целта на Бога за всеки един човек. И жалко, ако човек пропили живота си, без да го потърси. Словото Божие казва, потърсете Господи, ще живеете. Сега как да намеря Бог, къде е Бог и да го видя, че да го търся. И ще Словото Божие казва така. Сега, че Бог е останал достатъчно причина хора да вярват в Него. Ако на самата природа, на всяка среда, Слънцето, Луната, звездите, моретата, океаните, планините, кой ги е направил? Те са почнали само себе си. И тук казва така, понеже това, което е възможно, се знае за Бога, на тях е известно, защото Бог им го изявява, цялото за хората. Понеже в съзнанието на света, това, което е невидимо от Него, сила човечествена усилия, божественост, се вижда ясно и разбираемо чрез творенията, така защото човеци остават без извинение. Сега дума, творението говори своя Творец, съзнанието говори своя Създател. И сега дума, целият ред, този ред, който е в живота ни, това, че има един, който е направил това така да бъде. Ето сега отиваш, сега ще нещо набучаш там земята и за боб, и за там, и за нещо друго. Там отиваш и за ябълка. Не интересува, не същата земя дава различни неща. Що? Защото Бог е направил така. И слава на Бога, ще погледнете колко вече хиляди години, земята се има и хората, ако е сега по-много, Бог винаги има наистина промисъл за хората как да живеят и винаги има място, винаги има прехрана, винаги има всичко необходимо. Мисля, Словото Божие, тук Деяния 17 глава, може тук на ясно се говори, когато апостол Павел беше при Ареопага, и тук има обясни кой е Бог на оста, този Бог, който той вярва. Това е наистина истинския Бог. Сега, когато той отиде при тях, те бяха набожни хора, всеки си вярваше в своя Бог и всеки имаше така за себе си аргументи, защо вярва в своя Бог. Имаше богинята Диана и други богове. И той не застана пред нея и каже, вашите богове не са истински. Той им каза така, атиняни, виждам, че сте много набожни. Дигна има рейтинг, гарда, много набожни. И тогава каза така, аз искам да говоря на една табела на непознатия Бог. Сега да мисля да кажа, това е Богът, който аз познавам. И каза така, Бог, който е направил света и всичко, що е в него. Всичко става така. Бог като Творец, всичко е направил на Бога, той е Господа на небето и земята, не обитава в ръкотворни храмове. И тук са потребни служения в човешки ръце, като не би имал нужда от нещо. Поне сам той дава на всички и живот, и дишане, и всичко. Да е направил от една кръв всички човешки народи, да живеят по цялата лица на земята, като е обредил времена и предели за среща им, защо вижте, за да търсят Бога, това биха го напипали, намери ако и той да имаше всеки от тях. Защото в него живеем 26 век. Такъв тези него сега говори като Бог, като Творец, Създател, като един, който наистина иска да от творението да го потърсят. Сега, ако мога така накратко, Бог са хората да го търсят, да го намерят. Бог не се крие, вижте. Някой ще къде е Бог? Бог е навсякъде. Бог е навсякъде и Бог са с вяра, човек да го потърси. В Еремия, дали трябва да ска така, и ще ме потърсите, и ще намерите това, което те потърси с цялото сърце. Сега, откъде да проблема? За много хора е трудно да вярват в един, който не виждат. Ще ви кажа защо. Много хора предпочитат да поверят доверие си на този, един, който виждат, колкото един, който не се вижда. Обаче в този свят всичко, което виждаме, това е временно. И твое доверие, ако е в определен личност, определен човек, винаги е обречен на провал. Защото този човек, който оплаш, и той е човек като тебе. И не той ще свърши. И наистина, тя знае, че само този, който е опал на Бога, той е нашата калара, той не се поклаща. Сега вижте, в една 16 глава се говори, Филип каза на Исус, Господи, покажи сам Отец, стига ни. И тогава се каза на Филип, Филипе, не ме ли познаваш? Аз съм с вас толкова време. Не разбираш, че Отец е мен, аз съм в Отца. Така че сега, че Исус Христос, гледната земя, да изяви Бога. Сега, всеки човек, когато става дума за Бога, може да ще бъде по-късно за нещо, мисли някаква форма, Бог като старец, Исус като детенци, а духа като гълъб, но разберете, Бог не е човек. Само представям, че Бог е навсякъде. Няма където Бог да не е.
Аз това не го, че Бог е нещо съвършено, нещо от това, което мислим ние за него. И после казва така, никой когато не е видял Бога. И народният син, който е в лоното Отца, той го изяви. И четейки Словото Божие, видите какво прави Исус Христос. Разбираш ли, това е Божия син. И той беше мъртъв скъсяваше. Които си прохождаха, да храни 5000 човека всяко хляба и няколко риби. Всички чудеса и знамения. Това е същия Бог и днес. И трябва да видим, че Бог е както спасител, така снабдител, така и наистина този, който всеки един желае да общува с хората. И пътя към Бога е само един чрез Христос. В една ще се казва така, аз съм пътят, аз съм истината, аз съм и живота и никой не дохожда при Отца, освен чрез мене. Сега, как може човек да потърси Бога и да го намери? Това е наистина въпросът, интересен въпрос. В Еремия, дайте 13, Словото Божие казва така, аз ще малко цитирах. И ще ме потърсите, и ще ме намерите, тогава, когато те търсят с цялото сърце. Значи, от случая да говори сърце, тук не е мускул сърцето, а тук говори там, където взимаш решенията, там, където казваш, искам наистина да тръгна по този път. Взимаш решение и тръгваш. И това е нашата всъщност духовното естество. Това е душата на човека. Там има интелект, чувство и воля. И сега ти решаваш, осъзнаваш, че си грешен, осъзнаваш, че има Бог, искаш да бъдеш част от него, да спасиш. И тогава аз ще тръгна с тебе. И тук Словото Божие казва така, че Исаия казва така. Преклонете ухото си и елате при мене. Послушайте ме и душата ви ще живее. Виждаме, че колко е елементарно. Чуваш Словото Божие, замисли се, разсъждавай, потърси Господа и ще бъде спасен. И тук по-нататък дава пътя си, казва така. Търсете Господа, докато може да се намери. Какво, че наистина има време. Ще ви кажа така, представете някой до нас и до вас и чука. Си вътре. Ако му отвориш влезе, ако не отвориш, той ще си отиде. Искам да кажа, че и Бог не стои винаги на вратата. Някой си мисли, едва Бог стои и чака там, ама хлоба, трябва да тръгна, той стои там. Не. Има време, когато е близо при всеки човек. Не мога да кажа колко пъти. Обаче идва време и казва така, търсете Господа, докато може да се намери. Призовайте, докато е близо. И да видиш следващата каква е. Нека остави нечестивия пъти си и неправилният помислите си, нека се обърне към Господа и той ще смисли над него. И към нашия Бог, защото той ще прощава щедро. Защото моите помисли не са като вашите помисли, нито вашите пътища, като моите пътища. Както небето е по-високо от земята, така и моите пътища са по-високи от вашите пътища. И моите помисли от вашите помисли. Виждаме, че понякога човек си поставя някакви цели и казва сега, това трябва да направи и да не само да правим Бог след нас. Не става. Бог казва, потърси първо мене, остави ме аз да водя. И има неща, които не понякога има неща, които са може да богоугодни и Бог ни помага. Има неща, които Бог не ги одобрява и Бог не одобрява. И каже, аз съм християн, уж съм моля, не става нещо. Защото не е Божията воля. Семейство Христос, когато вижда Гецимания, помните какво казвам? Отче, ако е възможно, нека отмени тая чаша. Къде ще отива? Обаче нямаше отговор. Небето казва, не моята воля, твоята воля да бъде. Така че виждаме, винаги трябва да поставим Божията воля преди всичко. Сега относно как може да намерим Бог. В Матей 11 глава Христос има един призив, който е към всички хора. Както преди 2000 години, така и днес сега, преди същия. Дойдете при мен всички, които са отрудите се времени, и аз ще успокоя. И елате при мен всички, които са отрудени времени, аз ще успокоя. Виждаме, че спокойствието, мирът идват от Бога, когато той е при Господа. И това става именно чрез вяра в Христос. Пътя към небето е чрез Христос. Има хора, които мислят, че като са добри, като вършат добри неща, едва не, това е достатъчно. Аз имам семейство, работя си, гледам си децата, не прави нищо лошо, не опивам, не крада. Всеки човек поставя някакви морални норми и каза, аз съм добър човек и върша добри неща. И като че това е достатъчно. Мисля, Словото Божие каза, вашите правилни дела са като мръсен див пред него. Така че няма как да отидем с Бога с нашето аз. При Бога аз не вървя, при Бога има смирение и кажеш, не аз съм ти, Господи. Когато при Бога се смиряваш, човек, който си бил, то не може грешен човек да върши правилни дела, да говорим пред Господа. Първо трябва да вяра в Бога. И тук, значи, когато е пред Господа, вече Христовата жертва е тази, която наистина е дадена и за нас. И всеки човек може да каже, Господи, аз съм пред Тебе, прости ми греховете. И когато кажеш Христовата като умилата от очиства, вече ставаш Божие дете. И тук така. А сега представя Исуса. Вие, които някога си би далеч, се поставени близо като на Христа. Всеки един човек без Бога е бил далеч от Бога. Макар че Бог е навсякъде, самият му живот е бил поставен далеч от Бога. Защото
Бог не може да гледа благословно на греха. Когато е жива грех, не огоним на Бога, но когато се покая за греховете си, тогава вече Бог го прощава и Бог го приема. И после, как става той вижте, казва така, като дойде благовестта, мир на вас, които бяхте далеч, и на тези, които бяха близо, защото чрез него едните другите има своя достъп при Отца в един дух. Става да бъде Господа. Сега, някой ще каже, аз съм виждал в църквата хора, които идват при Бога, покаяват се, а после ги няма земята някъде. Ще кажа защо. Понякога хората идват при Бога емоционално. Някой ме е казал за Бога, идват там, харесва им, като се говори, харесва им това, което чуват, но в следващия време, когато се придвижат вкъщи, продължават стария живот, старите приятели, всичко по-старому. И в една църква, там пастора говорил нещо, Библията говорила нещо, то остана като знание само. И обаче, когато няма истинско покание, няма истинска промяна. Но такъв Юда, в списи казва така, такъв пред Юда, има, се казва така, слушайте ме, Асо и цял Юда и Бенеминия. Господ е с вас, докато сте и вие с него. И ако го търсите, ще го намерите. Но ако го оставите, и той ще го остави. Виждаме тук, че инициативата е дадена в човека. Словото бъде каза, Бог е с вас, докато ви с него. Ако ви го търсите, ще го намерите. Ако го оставите, той ще го остави. Виждаме, че зависи от нас. И тогава ще го остана сега. И силен Юда се развесели. Проектентата, защото заклеха цялото сърце и потърсиха Бога с цялата си воля. Виждаме, че тук важна е волята. Знаете, ще кажа защо. Има хора, които имат, всеки човек може да има някакви слабости в света. Но казва така, нямам воля да се приборя. Не, имаш воля. Когато приемеш Бога, когато кажеш Господи да бъде с тебе, Бог дава сила чрез духа и вече това промени и твоето разбиране за нещата. Имаш воля да се противопоставиш на греха. Ще дам един пример с псалмата Божия. Помните Йосиф, когато беше в дома на Петефри. Жената го дръпаше да спи с него. И той каза, как се греши на моя Господ? Имаше изкушение. Да каза как. Това, което не вярва, е по-силно това, което ме те вижда. И решението е в него. И каза така. И потърсиха Бога с цялата си воля и го намериха. И Господ даде покой от всяка людина, все какво е. Мир, покой. И сега, и Словото Божие каза така. Цялото сърце и цялата си воля. Вярата и волята трябва да вървят ръка за ръка. Сега, когато казвам за вяра, Словото Божие го каза, без съвет и вярата те перят, без съвети. И дяволът той вярва, той беше там. Обаче тази вяра не го спасява, няма покаяние. Сега при тях няма опцията за покаяние. Те се разбунтуваха и бяха изгонени. И за Словото Божие казва, че човек, ако приеме Господа, ще бъде с Бога. Ако го отвърли, реално отива там с дявола. В Йоанна 10 се казва така, къде се да открадне, закони да погубим. Исус казва да отиват изобилен. Така че трябва да знаем къде отиваме. Казва, ще живеете. Сега някой казва така, но ние сега живеем, едва не, какво трябва да се промени в нашия живот. Сега този живот, който живеем, ние сме живеем. Помните, когато Адам и Ева се бяха, Адам беше първи ден, когато Бог му каза, ако идете, всичко може да правите, само от плодона на дървото, и трябва да идете, да познаете доброто и злото. В момента, когато идете, ще умрете. Те ядаха, не умряха физически, но прекъснаха връзката между Бога. И сега да кажа, всеки един човек сега без Бога, живее на тази земя. Той е жив за този свят, ама за Бога е мъртъв. Това Словото Божие, когато се върнем към Бога и идем при Бога, Бог съжи вашите мъртви тела, мъртви при греха. И всичко това става, когато човек дойде при Господ, защото живота е в него. И каза така, в него бе животът, става дома на Исус. И животът бе светлина на човеците. И в Йоанна 5 глава беше стих. Тук са много силни стихове, които са всеки от нас. Казва така. Защото както Отец има живот в себе си, също така е дял и на Сина да има живот в себе си. Приемайки Бога, приемайки Христа, ние вече наистина имаме изменен живот. Какво значи изменен живот? Искам така някакви неща. Това е живот с не толкова да имаш всичко, едва не. Сега някой казва, аз искам да имам хубава кола, искам да имам хубава къща, искам все хубави неща. Изменен живот е да имаш това, което Бог има за тебе. Много важно да го разбираме. Ще казваш, защото така. Апостол Павел каза така, имаше моменти, когато имах всичко, имаше моменти, когато няма нищо. Но каза, за всичко силно имам сил чрез Оня, който ме подкрепява. И така, научих тайната. Значи, виждаме, че има тайна. Тайната е да бъдеш доволен във всяко състояние, като знаеш, че Бог е с тебе. Понякога в живота Бог допуска изпитания. Понякога допуска повече, колкото е необходимо. Но във всяко нещо трябва да бъде благодарен на Господа. Той не остави Господите си. В Словото Божие казва така, вижте, в Филипяни 4 глава,
И 54-та глава, отида до 12 семя, после говоря и това е и ще е хубаво да го вземем за нас във времето, в което живеем. Не казвам това поради скъмност, защото се научих, съм доволен, когато сега се намеря. Той каза, съм доволен. Знае в скъмност да живее. В скъмност е винаги, когато имаш повече, отколкото е необходимо. Когато нямаш, че извинявайте. Знае в изобилие. Значи, да бъдеш беден, нямаш нищо да имаш повече, отколкото трябва. И в едното и другото, той наистина се притеснява. Във всяко нещо и при всички обстоятелства съм научил тайната. Да съм сит и да съм гладен, и да съм изобилие, и да съм в скъмност. Вижте, къде беше тайната, вижте? Всичко имам сила чрез онзи, който ме подкрепя. Значи, неговата сила не беше в това, което има хладилника и това, което има банката и пари. Неговата сила беше в Господи. Той осъзнава, че Бог е този, който няма да остави, няма да забрави. Няма да е повече, колкото наистина той може да наноси комалка така. А при мен Тео съм казал така. Още че съм за загуба преди това превъзходно нещо, познаването на Господа Христа, за който изгуби всичко. И ще съм всичко за измет, само Христа да придобие. Сега дума, що който човек може да придобие на тази земя? Ева като измет, после не е нужно, ако Христос го няма на живота ни. Но той апостол Павел казал в Колосяни вече като надежда за християните. И те, ако са били възкресени с Христа, търсят това, което е горе, да седи Христос отдясно на Бога. Мислят за горното, а не за земното. Понякога сега и като хора мислят сега, след година, след 2, 3, след 5, децата, внуците, да правим сметка. Обаче Господ казва, не мислят за земя, мислят за небето. На тази земя Бог е промислил това, което е необходимо. И най-важното е човек да търси Божията воля за своя живот. И най-вече да търси това, което Бог има за него. Примерно казваме, Божите помисли, вика човешки помисли. Божите пъти ще наши пъти. Така че, ако се говорим на Господа, кажем, Господи, животът е в Тебе, в Твоята ръка. Дай ни мъдрост как да живеем. Всеки ден наистина се събужда да ми даваш живот. Дай ни мъдрост сега да го живеем, да бъде наистина благоволен, да не се грешаваме, давай мечти, които са угодни на Господа. Но всеки човек сега, нормално е като човек да има мечти, да има желание, да има стремежи. Това са нормални неща. Но жалко е, когато човек хвърля сили и енергия за неща, които не са по Бога и тогава се разочарова. Но тук Словото Божие казва така, вижте, и се рече, аз съм възкресението в живота, който вярва в мене, ако беше живее, тя беше настояща. И никой, който е жив и вярва в мене, няма да дойде вярваш в това. Това е най-важното. Тук вече нищо това, което притежаваш на тази земя, няма стоеност. Може да си милионер, може да имаш всичко, което може да се поспари, но ако няма Господа. Самият Соломон казва Словото Божие, да ще спомена само. В трога на Екклесиаст се пише така. Имах къщи, имах вили, имах жени, имах пари, имах богатство, всичко, което може да се пари. Не съм ли казал, нищо от сърцето си. Какво искаш имаш? И каза така, и разбрах как всичко е суета на суетите горе на ветър. И той завърши така, бой се от Бога и пъй заповедите му, защото това е всичко за човека. Нека Бог да благослови. Слава на Бога.